Също нещо много важно иска да поговоря. Повечето хора като чуят любов си представят секс. Аз не говоря за това тук. Говоря за любовта, която свързва целият този свят, целият този механизъм, в който живееме, и ние сме част от него. Хората, животните, растенията. И като казвам, че трябва да се научиме да виждаме всичко, красотата, и да общуваме общо взето чрез тази способност, наречена, и този да общуваме общо взето на този език, езика на любовта. Например, какво имам предвид? Представете си някакво куче ви лае. Сега това е много интересен момент. Не казвам, че всеки трябва да го прави това, което ще ви кажа, но на мен примерно, като започнем лая куче, първо гледам body language. Това е езика на тялото. Общо взето, пак и при хората, и при животните, това е много важно. Винаги езика на тялото показва намеренията на човека или на животното, или на каквото и да е. Така, по езика на тялото ще познаете едно животно как е настроено с вас. Разбира се, докато ако се научите да гледате тези неща и да ги отразявате, или да знам аз как да си изразя, ако се научите да ги четете тези неща и погледнете в очите на кучето, което ви лае, и в този момент е тази свръзка. В този момент е тази свръзка. Кучето, като ви гледа в очите, то разбира дали вас ви е страх и какви са вашите намерения. Както и вие, като го погледнете в очите, трябва да разберете какви са неговите намерения. И общо взето, ако резонирате на една чистота, или ако вие не се страхувате от кучето, то също ще спре да ви лае. То ще спре да ви лае. Ако му покажете просто с погледа, един спокоен поглед го погледнете в очите и му покажете, че не се страхувате, то просто ще спре да ви лае. И не съветвам никой да скача по дворове и да пробва това с чужди кучета на тяхна територия. Разбира се, това също са неща, които трябва да се вземат предвид. Сега заговорихме за кучетата специално, но това също важи и за други живи същества. Че човек или куче реагира по друг начин, когато е на собствена територия. Може да си пази територията, може да пази стопанина си. Затова трябва да се научим на този вид комуникация. Просто погледнете човека или животното срещу вас с един спокоен поглед и всичко ще бъде наред. Това беше от мен. До следващото включване.